Момичета, вие май обичате футболисти. Определено. Кой не обича футболисти? Знаете ли го поне в кой отбор играе? Не. Има ли значение? Нали е футболист? Рихтер, ударци. Гърс. Първаме го. Екипа, тук е пъцито. Оп! Чак, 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 Две не са ли ти и малко? То си е чиста забава. Ох, ох, ах. А вие как се казвате двете? Ивелина. Аз съм Светелина. И Цхубавец. Нашите си най-хубави. Нали? Ти вързали си? А, идеално. Ама, вижте, кръцев съм. Бразилия много харесваме българки. Даже избрали една за президент. И начало. Сега ще науча как може да уча. Това вече е извън сцената. Да. Не се получи. И ние. И ние ще успеем. Успех. Ай, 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 ай,